Може би се чудите защо толкова време отделям за да правя видеа за този Яко Пяхал, нямам ли си друга работа. Имам си, но първо, ако наистина този човек е извършил тези зверства, за които твърдят жертвите му в Танзания, то този човек наистина трябва да си получи заслуженото, защото нещата, които е извършил с малките деца, наистина са жестоки. Той е нанесъл травма за цял живот. Второ, този същия е част от антикултовата мрежа, която потиска хора, организации, да дори подкопава цели държави и ги настройва едни срещу други. Нали, звучи малко така невероятно, но това е факт. Има цяла такава организация, създадена на антикултисти и те чрез прикритието на борба с сектите, нали, че се борят за демокрацията, там за не знам си какви ценности. Те всъщност подкопават по поръчка организации, пак да кажа, политици, личности и настройват държавите едни срещу други. Има цял документален филм за това. Въздействието се казва, гледайте го в интернет. Този същия е част от тази антикултова мрежа, която не позволява на учените от Алатра да извършват там изследвания на сибирският магматичен плюм. Направиха всичко възможно, за да оклеветят движението Алатра в Русия. На първо място, след тази клеветническа кампания, движението беше обявено за нежелано на територията на Русия. Учените там прекратиха всякаква дейност, но това не спря до там. След това тръгнаха репресии към бившите участници в международно обществено движение Алатра. Та дори има хора в затвора, само защото говорят за климата. Представете си колко много на някои видни такива личности в Русия не им се иска да се знае истината за сибирският магматичен плюм, че е под Сибир бълбука огромна магма и това застрашава целия свят. Това искат да го прикрият и впрегнаха тази репресивна машина. Рацир се нарича там в Русия, начало с Александър Дворкин, за да оклевети движението и да затвори устите на участниците от движението Алатър. Да, успяха в Русия, тръгна към Украйна, отново същата такава кампания и целта им е да пробият и в демократичните страни, и в Европа, в Америка също са се намърдали, но там добре, че има и съвестни личности и хора, които разбират ситуацията. Те са по целия свят, антикултистиците си действат, имат мрежа от агенти, те подкупват журналисти или журналистите изобщо се явяват техни агенти, някои нали, журналисти, не говорим за всички журналисти, имат си мрежа такава. Нещо, което и вие и журналистите трябва да разберат, най-вече журналистите, които участват в тяхната мрежа, е, че тръгва разследване, това вече е тръгнало и в близко бъдеще ще тръгнат да си понасят всички наказанието. Така че много добре си помислете, наистина трябва ли да останете част от тази мрежа репресивна, или все пак е по-добре да започнете да отразявате истината, да си проверявате информацията и да давате на хората наистина истинска проверена информация, а не лъжи, клевети и дезинформация. Приятен ден от мен!